електрическата версия на Nissan NV200, която вече се произвежда в завода на марката в Барселона, видяхме тази пролет в Женева. Електромобилът се различава от конвенционалната външно по новата предна част, по специалния дизайн на джантите и по отсъствието на изпускателна система. Променени са, разбира се, още предното окачване, фаровете, плъзгащите се врати и таблото с уреди. Товарното пространство от 4,2 кубика е без промяна и там спокойно могат да бъдат поставени два европалета. Задвижването на ENV200 става от взети от модела Leaf синхронен електромотор с мощност 109 конски сили и 280 Нм максимален въртящ момент. Скритите под пода 48 литиево-ионни акумулаторни батерии с капацитет 24 кВт-часа, които осигуряват автономия от 170 км, имат възможност за бърз заряд на около 80% от капацитета за 30 минути. За нормално зареждане на 100% от капацитета от обикновената електрическа мрежа са нужни 8 часа.